Здравейте, приятели на Escaquant TV и фенове на автомобилния спорт. Аз съм Рос и вие сте с Dirt 2. И избрахте следващото състезание да бъде световен турнир на Лентръж. Както казах, ще карам на екстрим, което увеличава приходите. Вие казахте с бъги, но с бъги няма да мога. Ще карам с това, което мога, принципно. Да, с доджа, но това, което ще стане всъщност, предполагам, понеже на хардкор, на екстрим, ще бъде по-интересно от обикновеното. Имаме 5 състезания да се преборим с Мира, Джастис, Харисън, Адамс, Либек, Русо и Луис Стюарт. Или Луис Стюарт, както искате. Аз не мога казвам Л. Така. Ще блокира 100% по някое време. Ще се ядосам. Но това е без значение. Първото състезание в Баха. Само че не бях на която писта. И One to Watch този път е Katie Justice. Тя е една от фаворитките. Дейв Мира също. И да започнем да дадем старт на този световен турнир. Много интересно може би ще бъде. Надявам се. Виждате Katie Justice как се мотае с пистата. Но аз също време не ви обещавам нищо с победи и така нататък. Все пак е на екстрим. Да не се окаже така, че съм станал още по-добър и да трябва да карам на хардкор. Се пропускам момента да дам хардкор. Виждате какви глупави грешки от страна Katie Justice. И в момента тя загуби мястото си, второто, и в момента на четвърта позиция дал клеви на трета, да игнира и голяма грешка и от моя страна, мислех, че на тясно продължава пистата. И Дейв Мира поне на предна поне 3 секунди някъде. 4 секунди пред третия, 5 секунди пред Katie Justice, обществото. И така, някакъв негър отпадна. Не знам кой беше този негър. Джон Харисън не беше, но след и точно ще видим накрая. Нещата въобще не изглеждат добре от отношение на първото място, защото... всъщност съм успях лекичко да го настигна. 2 секунди съм вече от него. Съкрати аванса му и дал клибек. И мисля, че сега е моята възможност, но аз казвам тази локва. Но все пак 1.69, мисля, че една обиколка с обиколка. Не мога да го преценя. Но в този последен сектор губя най-много време. Виждате, 1.69 и ето, почти секунда за губяне. В този сектор. Тук да го засече. Какво стана с Katie Justice? Излезе от топ 4. Няма да се говори за първите места. И ето още един отпаднал. Може би да карам по-внимателно, поне да се запазя моята позиция. Дал Клибек е трети, Клиф Адамс е четвърти. Често казано, според мен, доста приятна изненада са тези двамата. Сега единствената ми възможност тук е да не стъпвам в опъта и да изляза с по-добра скорост, но и това няма да ми помогне. Трябваше да съм малко по-тъскор. Така и така не мога да го взема този забой. Но все пак аз трябва да съм някъде попадам. Другите. Втора позиция на първото състезание от световното турне по Лентръж. Katie Justice 6 е до Джон Харисън и негъра.
Джони Русо отпада пък втори, Люис Стюарт пети. Често казано, дори Люис Стюарт е огромната изненада тук, пето място. Сега отиваме в Танамера. Така, Малайзия. Не от най-приятните състезания, това често казвам. Но Кейти Джастис Want to Watch, само че по-добре да не я гледаме, че ако отпада така всеки път, по-добре за нас, де. Защото е добър пилот. Но определено до този момент Дао Клибек и Клиф Адамс са големите изненади на това турне. Да. Голяма катастрофа, 4 автомобила участваха в нея. Кейти Джастис се възползва най-добре от всички тези размествания. И ето! Още един завъртял се. Аз на съответно на четвърта позиция. Джони Русо въобще ме преценя, нито пък Кейти Джастис, ако иска да се отпърва. Важното е Дейв Мира да е зад мен, но ако се усещате, в момента той е пред мен. Джони Русо определено не кара много силно. Поред мен до края на състезанието той ще се загуби позицията, но виждате, че Дейв Мира всъщност се е завъртял, извинявам се, не е отпаднал. И това е много интересно стечение на така, няма да използвам правилни термини. Постоянно с това занимавам по цял ден. Правилни термини, пустоти, приятелства, отговорности и куп други простоти. Да се върнем на състезанието. Втората обиколка започна. Вижте, аз съм на 2 секунди 67 стотни от Кейти Джастис. Ако мога да настигна поне Клиф Адамс. Но така като гледам нещо нередно има в колата и не мога да разбера какво е точно то. Но много нестабилно е в завоите. Не заради диференциалите нещо. Все пак Джони Русо може би няма да познае за него, защото той продължава с това каране. Имам предвид да подобри си го значително, след като го изпреварих. И в момента държи четвъртата позиция. Да ви припомня, в първото състезание той отпадна. Втори. Джон Харисън отпадна преди него. И ето е третата обиколка. Последната обиколка. Разликата няма и секунда между първите три, които съм аз. И трябва да атакувам много добре. Добре. Да. Не! Определено трябва да изпреваря по Кейти Джастис, защото това, което се случи с Дейв Мира, няма се случва всяко състезание. Сега е времето да напредна с точките. И ето успявам да мина Кейти Джастис. Така, сега Клиф Адамс е на път или да загуби първата си позиция, едно голямо разочарование, или да направи още по-голяма изненада. Ходто подобрение от четвърто към първо място. Да видим обаче дали това ще стане. Ето, че аз имам по-добре завой от него. Излизам се да не се удари. Успях да излязах преди него, но с по-агресивно каране спрях и по-късно. Битката за от пето до осмо място също е много оспорвана. И ето, че първото място е мое. Клиф Адамс. Разочарование за него в последният завой. Той беше изпреварен пред последния.
Дейв Мира на пета позиция. Джонни Русо четвърти. Страхотно представяне на Кили Фалан все пак. Кейт Джастис трета. Луис Туар шести. Джон Харрисън седми. И Дао Клибек трети от минало състезание. Сега на последна позиция. Отиваме в Марокко. Хамада Сърпид. Сърпид. Нека да видим класирането за второто състезание. Като вече ще почнем с сметките след третото, виждате, водя с 4 точки пред Дейв Мира, след това Клиф Адамс, страхотно, той води 4 пред Кейти Джастис и петото място разпределя между Русо, Стюарт и Ливек. Джон Харрисън към този момент едно отпадане, едно седмо място, ужасно представяне от него. Ще сваля така диференциалите, ще сваля и височината на автомобила. Имам чувство, че от тук идва проблема. На тази писта не правете грешката от началото да се разбивате. В момента не мога повярвам даже, че карам на екстрим. Чакай. И победих един път втора позиция. Тук ще да стане много лошо за мен. Защо не да се ретайрам? Нека погледнем към класирането. Всъщност, доста е рано. Все още следват, така се каже, катастрофите. Аз съм на пета позиция. Това не беше това писата, на която въртях много по-скоро колко. Мисля, че не е тази. Да погледнем вече към класирането. Да, вие сигурно се гледате, но... Мога кажем. Не виждам кои са втори и трети. Мисля, че втора е Кейти Джастис. Грешка на Клиф Адамс. Грешка е с моя страна. Трети ми е много интересно кой е, защото ако не е Клиф Адамс, не е Дейв Мира, не е Джонни Русо. Останаха Джон Харрисън, Луис Стюарт и Дао Клибек. И който иде на третата позиция е азки интересно. Може би е дал Клибек. Ще се бори за второто си трето място. Снимаме напред на много. Виждате, Клиф Адамс ми се копира. Грешка на Клиф Адамс. Трябва да се възползвам от нея и това я направих. Една позиция напред. Джон Харрисън на трета позиция. Това ако не е изненада, не знам. Страхотна е изненада от страна на Джон Харрисън. Поне към този момент се движи на трета позиция. Точно не го критикувах в края на новото състезание, преди да започнем това. Ще отпадна след това на седма позиция. Въобще... Нищо хубаво не видяхме. Така, Клиф Адамс загуби лесно своята четвърта позиция. Виждате, че в момента страхотна битка между Кейти Джастис и Джон Харрисън размениха се второто място за в рамките на една секунда няколко пъти. А сега е моят момент да изляза по-добре от завоя, но отново нямам необходимата скорост да изпреваря Джон Харрисън, но смятам до края на колката да направя това реалност, имам 40 секунди да го направя. Ето, на този завой мисля, че... Не, няма стане атаката тук. Ето, тук вече. Мисля, че Джон Харрисън няма шанс. Ето. И в момента Джон Харрисън пропадна в класирането с още едно място, което за него е ужасно. Все пак да си в топ 3 е най-мисленото нещо. Явно не се е отказал от позицията си, ще се бори до края за нея, но ще видим с кого. Ще се опитам да го оставя да се бори с Кейти Джастис, но май няма да успея да я задмина. Или ще успея? Не! И Джо Харрисън не мина! О, не! Какъв ужасен завършек на това трето състезание.
в опита си да изпреваря Кейти Джастис, направих фрапантна грешка и това ме постави на четвърта позиция. Дал Клибек отново последен. След едно трето място, две последни. И ужасен завършек. Ужасен завършек на това състезание. Това мисля, че изкарва Дейв Мира на първа позиция. Виждате Тамера Фолс. Следва да играем в Малайзия. Да, Дейв Мира на първа позиция с една точка пред мен. Кейти Джастис е трета с 17, 16 за Клиф Адамс. Е, битката поне за първото място ще е оспорвана. И битката за пето място може би е между три автомобила. Ще видим в следващото времено, последното времено класиране. Но нещата не ми харесаха. Ще дам тук на къси скорости. Надявам се този път да успея. Ще се боря задължително за място пред Дейв Мира. Тъй като това е най-важното в момента. Защото другите са на 6 точки от Кейти Джастис. Но знаете ли кое ще е най-интересно? Да завърша 7-ми, Дейв Мира 8-ми, Кейти Джастис да е първа, а Клиф Адамс 2-ми, тогава всички ще сме с около 4-ма преди крайното състезание, ще бъдем в интервал на 2-3 точки, което състезанието е ужасно интересно. Виждате, Дейв Мира в момента извоюва четвърта позиция. Джони Русо, аз тук използвах грешката на пилотите от трафика и вече съм на трета позиция. Ето Дейв Мира дори ме се последва и стана четвърти отново. Но е доста по-късно. Ето Клиф Адамс и Кейти Джастис. Четиримата, които се борим. Точно 4 от голите, които се борят за първите 3 места на това стълно турнир. Да видим какво ще направи грешката. Така. Кейти Джастис е трета, Дейв Мира е четвърти. Битка между Кейти Джастис, Дейв Мира и мен. Клиф Адамс, защото му съм бял да увеличи малко предината си пред мен. Секунда е 15, това е естествено нещо. Все още. Имам чувство, че забавям в момента Дейв Мира и Кейти Джастис определено. Определено Клиф Адамс е с най-доброто каране към този момент. Виждате, увеличи се с още. Това беше неприятно. Така. В момента Кейти Джастис имам чувство, че подпомогна Клиф Адамс с печелването на това състезание, но ето грешката, която... И Дейв Мира и Кейти Джастис се пуснаха в Клиф Адамс. Какво стечение на обстоятелствата за Клиф Адамс? Отново в Малайзия, страхотно представяне и една грешка, която ме коства всичко. Миналия път успях да взема първото място от него, сега отново, но... беше негова грешка, в тази сметка на моя. Смисъл не съм пускал нещо такова. И най-интересното беше, че Дейв Мира и Кейти Джастис също се пуснах от него и веднага настигнаха. Не, с такова впечатление стана. Определено ужасно каране по моя страна, а сега Дейв Мира, ако ми изпревари, нещата стават доста просто. Само секунда предина за мен. Виждате, настигаме. Мисля, че това е последният завой. Не. Има още. От тук дето се въртя Клиф Адамс. Дейв Мира успее да ме изпревари сега. Нещата стават доста зле, защото ще трябва да е на трета позиция. Аз на първа, но ще задържа първото място. Втора победа за мен. И Джон Харисън може би с още една четвърта позиция, което много ще му помогне в битката за петата позиция. Да. Ето Клиф Адамс
Но се прецака, дава клибек този път на пета позиция. Льюис Стюарт и Джон Расо запълниха дъното и последното ни състезание в пака на писта Енсенада. Три обиколки, нека видим класирането. Мисля, че водя само точка пред Дейв Мира, ужасно интересно ще бъде. Да, само една точка разлика трябва да завърша пред Дейв Мира. Трето място сякаш се предопредели от Кейти Джастис, но тя е много слаба на баха, така че е възможно и Клиф Адамс да пробие. Ето, Джон Харисън вече на пета позиция, успява с тези две четвърти позиции определено. Напредна в класирането от последна позиция. Той започна с отпадане, една точка, след това седма позиция, две точки. Две поредни четвърти места, което носи 10 точки. А, не, всъщност грешка. Но битката за шеста позиция е отворена. За петата, знам се. Разликата между... Разликата между петия и осмия е само 3 точки. Но това в момента не би трябвало да ме интересува и то изобщо, защото Дейв Мира в момента е на цели 3 секунди от мен. Ако завърши той преди мен, означава, че става шампион. Съгласен. В момента съм чак на 6-та позиция. Така, тук леки удрения с опонентите. Много съм надалеч от челната тройка. Това е много лошо. Джони Русо пък е трети, това е знада. На тази писта принципно съм силен, но нека да видим какво ще се случи тук. И Джон Харисън отпада. Битката за петата позиция ще бъде изключително интересна. А какво ще стане за първата позиция всъщност, това се питам аз. Защото нещата въобще не изглеждат добре към тази обиколка. Добре, че е втората. 2.43 зад Дейв Мира. Не засичен сега. Ето, Джони Русо отпада, може би от състезанието. Сега е сектора, в който трябва да го направя всъщност. Ето и Джони Русо отпада. На 2.22 ми е заставането от Дейв Мира. Така, Кейти Джастис ни остави с Дейв Мира. Последна обиколка на световното турне. В момента напреднах с цяла секунда след грешка на Дейв Мира след този скок. Да видим какво ще се случи до този край. Нещата се развиха адски интересно. Придобих позициите си на грешка на опонентите ли. И сега съм плътно зад Дейв Мира. В момента следва един много силен за мен сектор, трябва да го се възползвам от него на максимум. Но все още не изглежда чак толкова добре нещата и още не мога да мина Дейв Мира. Само 400 съм зад него, вече го изпреварих. И в момента последен забой преди края. Yes! Успях! Е, това беше финално състезание. Последният завой се оказа решаващ. Кейти Джастис трета, Льюис Стюарт четвърти, най-доброто му класиране до момента. И успях
като по чудо да стана шампион на екстрим. Така, 43 точки, 40 за Дейв Мира, 29 за Кейт Чиц, 4-то място на Клиф Адамс, мисля, че заслужено. 5-та позиция на Льюис Стюарт, въобще аз го спрях за последните позиции, то какво стана. И Джони Расо на последна позиция. Това беше определено най-интересното световно турне до този момент. Надявам се да ви е харесало, вече сме 67-о ниво. О, Toyota Stadium Truck, аха, с нея ще карам явно, да. Така че следващата част на маратона ще бъде лентръж с тази Toyota, предполагам. Съжалявам за насичането в момента, не знам какво става. Хубаво, чекам грам епизода. Надявам се да ви е харесало, ще се видим в следващата част.